Значи, първо минавам много набързо, за уикенда бях в такова, бях в Букурещ, нали, имаше дълъг уикенд, силно разочарован съм, силно разочарован. Единственото хубаво нещо на този град, единственото хубаво нещо са парковете, невероятни паркове, невероятни паркове. Ей, този парк е тука, целия да го извървиш отнема 2-3 часа. Значи, я винаги снимки има в парка. Тъй. Това не е в парка, това е едно нещо допълнително там платено, но това е вътре в парка. Това пак не е таковата, няма че не е едно като музее. Така, ох, често към кофти са снимките. Но ето така, нали, абе, хубав е, хубав парк. Страхотен парк, за жалост сега не съм подготвил снимки да покажа. Но страхотен парк, страхотен парк. Наистина парковете им са топ-топ. Поддържани са, красиви са. Има човек, как да кажа, я да пуснем просто и това човече. Има човек къде да седне, има пейки, не са изкъртени. За разлика от много паркове в такова, за разлика от много паркове в България, където инфраструктурата е начупена, сега тук на ликовти е времето, иначе добива се представа какво представлява. Да, тук пък е накрая, както иде, така. О май год, защо? Еми, да, те просто не са го направили точно тук, няма снимки точно по алеята, ей тук като вървиш, но страхотен, страхотен парк, страхотно езерцето, заведение има, ето тук от тази страна, обаче няма, те просто не са минали, никой не го е заснел, както иде, но мисля беше, че е пълно с хубави и приятни заведения и така нататък. И горещо бих препоръчал парковете на Букурещ, но освен парковете на Букурещ всичко останало просто сакс. Ужасно е. Ей, гати, само в кофти време е с снимките, не са сега, като сега, нали, по-такова лятно. Но този парк беше страхотен. Ей, този парк още е по-поддържан и по-як. Нали, с такова, пак с езеро, вътре с лодки. Има такова като висителен парк, така нататък. Просто парковете им са страхотни. Но това е. Това е единственото хубаво нещо, което мога да кажа. Страхотни паркове, всичко останало отвратително. Отвратително. И какво ме преди, като кажа отвратително, преди следното. Центъра е... Само секунда да се ориентирам. Къде е Олтаун? Аха, тук е Олтаун, добре. А тук е парламента, добре. Аха, тук е това. Значи сега, тук имат един много хубав такъв... как се кажеш това е? Как се кажеш това е пръска вода? Водопръс. Водопръс имат, много хубав водопръс. Та водопръс е им пак, нали, тук. Абе, защо аз имам 10 пъти по-хубави снимки от тия в Google Maps? Просто и го разбира. Чакай пак се отворя Инстаграма да видим, али смисъл се отваря Инстаграма. Сложил ли съм снимка на водопръса? Сложил съм снимка на водопръса. Отварям си Инстаграма. Ама не то с Инстаграм. Значи... Голяма простотия. Добре, трябва да се логна явно. Така, логвам се. Хелло, ще съм логнеш ли така? Сега как да стигна до моя си акаунт, ето го как. Така, значи това е снимка с дрона ми на водопръса, окей? Водопръса е топ-топ, много хубав водопръс имат. Тук има абсолютно отгоре вертикална снимка на водопръса, топ-топ. А тук в това малко такова нещо, до това, до самия парк, дето има едно такова като старини такива къщки, запазени така нататък. Така, това е вътре в езеро. Топ-топ, фонтан, точно така, фонтан има. Шадраван или фонтан? Чакай малко, шадравани. Тъй, the long story short, поддържано, хубаво направено. Еди си какво, освен това, ей тук заведенията, о май год, човек, топ заведение, разбираш ли, ей тук, ей тия заведения, ей тук, по ей този бряг, holy moly, топ, вървиш, и то едно след друго от яко по-яко. Ето тук виждали с някакви сърфове направени, туй, онуй. Тук сложили такова, не знам си какво, ама топ. Просто наживо е в пъти по-яко, отколкото на тия убити снимки тук, където имат. Тук не го снимам, защото просто заведение, какво да им снимам. Сега тук снимам тук от ниското и те си чукандури пречат. Какви са тия убити снимки в Google Maps? Направо стигна до вида, по-рано си го мислих. Трябва да качам снимки в Google Maps, защото някакви супер убити снимки са качвани. Както иде. Та, long story short. Това, което така да кажа е, че ето тук имаше едно хубаво заведение. Ей, тук се пара дясно, няма че не е така. Че тук заведенията са хубави, около водопръса е хубаво, всичко останало кофти. И само за да ме разберете какво имам пред под кофти, искам да го покажа за добрите представа. Ей, тук, нали, това е има главната алея, разбираш? Тук е парламента, човек, някаква голяма гигантска убита сграда.
Тъй пускам го това тук. Ей, това нещо, ей, гацо, човек да си кае по времето на соца, велика работа, велика работа. Така, сега си кажа, човек той как го топля. Тъй, и сега въпросът е следният. Ей, тук е главната, нали, тръгваме да варим по главната. Човек, мазаляк е, мазаляк, разбират, същото като във Варна, и ни сгради, дето едвам се, първо пълен соц, както виждаме, и второ, едвам се държат, те сложили мрежи там, че да ни падат, не знам си какво. Абе, мазаляк, бе, просто мазаляк, център е пълен с някакви сгради, дето едвам се държат, сега не мога да ги намеря, обаче мислям беше, те са, нали, знаете старите сгради, дето гледате се едно строени 60-те или 50-те, не знам кога е тази архитектура, но въпросът е, вся приумка те е това, пълна си е такива сгради, ма и такива, дето проядени, не знам с какво сложени мрежите, сещате ли се, ни мрежи се слагат, за да ни падат нещата, а, освен това, абе, просто, и виждате какво е, виждате какви си колите, не знам с колата снимка, пише тук, че е, това е 2011, Image Capture 2011, това е твърде скоро, е твърде отдавна, но в момента изглежда същото, сега това тук е 2019, виждате, просто същото е, мазаляк е, кофти е, просто е кофти, не останали са назад, столицата е зле, цените същи като България, общо взето. Тук някъде горе, и тук горе някъде Самска Брасов, така, ей тук Бран, ей тук е то с техния музей там на, на ето, на, не музея ми, това е уж замъка на Дракула, супер шитня, пъти по-яки замъци има в Германия и не знам с какво, отвънка паркчето стая, ама стая не е за забележително, в същото време тук път е супер обич, защото е планински и така нататък, тук виждате какви завои стая на въпрос, значи смятате това как се кара. И така нататък. Та мазаляк. С други думи, хорих един път в Румъния. Повече нямам намерение да хоря в Румъния. Единствено само може би, ако някой много ми препоръча Констанца, че става за нещо, бих я посетил. Но повече в Румъния никакво желание няма да ходя. В Германия съм, в Гърция съм ходил 3-4 пъти, не знам точно колко. Имам желание пак да отида. В Румъния повече няма да хоря. В Сърбия съм ходил вече 2 пъти, трети път ще ходя това лято. В Турция съм хорил, пак ще хоря. В Румъния никакво желание нямам да правя да ходя в Румъния. Пълен обитак. Това е. Просто да споделя личните ми наблюдения над Букурещ. Ако някой иска да ходи, да знае пътя, нали, че го води тук го маско 5 часа между София и Букурещ. Пълен шит. Парковете са топа. Двата парка е тия парка, този парк тук горе и този парк тук долу. Поддържани, направени. Тук има такива, тук има за като катерушки или как да ги нарекам. Точно това, то пък сега го няма насякъде. Пуснах това, но мислям беше, че има нали за такова, за спорт и тем подобни, нали, направени и така нататък. И въпросът е, ама не е изчупено, разбирате ли? Това го казвам, защото в България, във Варна имаме такива едни катерушки и ма то не е просто катерушка, ами тип как се кажеш това, крос тренер, дед с двете ръце таковаш и така се видиш, нали, и вървиш. И във Варна ги има, ама са щупени, а там нямаше нищо такова щупено. Парковете е просто много добре поддържани. И тук тия заведения, нали, през лято просто бълват енергия и така нататък, супер са, страхотни са. И така, английски много слаб, много зле, с английски едван се оправят и така нататък. И така, това е, добре. География с по-надолу приключи, продължаваме с